أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Унези хора, които своите пари харчат през нощта и деня, и скрито и явно, и тяхна награда е пари тяхния Бог, и те няма да имат страх и нито ще скърбят. В Корана Бог на вярващите на различните места се обръща вниманието им към да харчат по пътя на Бога. В този стих Бог особено казва за този атрибут, че вярващите по пътя на Бога харчат през деня и нощ. И те харчат скрито и показвайки също харчат и пари Бога, двете неща са прияти, че е скрито и явно харчане по пътя на Бога, защото Бог на другото място каза, че тези вярващи, които имат намерение да харчат по пътя на Бога, намерението е да получават благодат на Бога, както каза. Че да те харчат заради да получават радостта на Бога. И те не харчат освен това да получават благословите на Бога и Бог да се радва от тях. И за един истинския вярващ е този знак, че той да върши добрини и по пътя на Бога да харчи от парите си през деня и нощ да върши добрини, понякога явно и понякога скрито. Понякога явно да харчи по пътя на Бога и понякога скрито да харчи по пътя на Бога. Тези жертви са прияти при Бога с това условие, че целта за тези жертви да стане да получава благословите на Бога. Ако само да показва, тогава тези ятви при Бога не са прияти. Тези ятви Бог хвърли на лицата на тези хора, които само показват. Тази душа е заради която трябва един вярващ да харчи по пътя на Бога, и тази е душа, и представяйки тази душа пред себе си, членовете на джамата, с благословите на Бога, те харчат по пътя на Бога. Ако няма тази душа,
тогава нашите жертви нямат резултат и няма да има успех. Ако тези жертви са заради това, че този човек е харчил толкова и аз повече да харча от него, тогава няма да има полза. Или този джамат, или някаква местния джамат, да не напредват от нашите жертви и хора какво ще ни казват, че трябва да напредваме един на друг, но какво хора ще казват, не трябва да стане така. Трябва да мислим, че в очите на Бога, че ние да повече да харчим по пътя на Бога и да дадем жертви. И така да напредваме и те дават танека закат да показват на хората, че толкова дадох. Или когато има разногласие, казва на системата, че толкова харчия по пътя на Бога, аз имам право, че да приемете това нещо от мен, или това, тази работа усляснявате на мен, или някой да казва, че аз толкова харчайки по пътя на Бога и ще дойда в очите на халифа и на далечните хора, и хора ще хвалят на мен, тогава тези всичките неща са неправилни. И няма да има полза, няма да има успех и са обратно от душата на нетвата и има вреда. Бог каза, че тези всички неща, които са неправилни, ако искате да харчете по пътя, тогава само и само, само един цел трябва да е, че да получавате радостта ми, да, че онзи, който иска радостта на Бога, тогава Бог дава уважение на него. Но това уважение е сък, увлечава неговото сумирение и преданността. И хората се срамуват, тези хора се срамуват, че хората хвалят на него. Те искат халиф да знае за него, само за това, че той да се моли за мен. И да има една силна връзка с него. Онзи човек, който прави на бед на някой човек, тогава човек желае, че да получава от неговите молитви. Ако той вярва в истинския хилафът, тогава това желание е правилно, но намерението да не е за показване. Намерението трябва да е, че да получавам радостта на Бога и за тази етва и халифа да се моли за мен, че аз да приближавам повече до своя Бог и да получавам радостта на Бога. И вярващите се молят един на друг, така те увеличават и напредват в духовността си и това всичко е чрез учението на Бога. Бог каза, да получавате радостта за ми, особено когато се харчете само заради радостта за ми, аз обещавам, че аз ще премахна вашите страхове и вашите проблеми и ще дам на вас спокойствие и ще ви взема в ръцете си и това е мислене за тази група, която в тази епоха, епохата на имама, обещания Масия алейхиссалату ассалам, обещания Махди и слуга на пророк Мухамед Муса ассалам, те приемат на него, че заради религията на Бога те ятват парите си и Бог тогава тази ятва за парите дава плодове. Затова той харчил по пътя на Бога, че да получава радостта на Бога. Но Бог понякога също награждава веднага понякога с пари и с различните награди. И ние тези примери гледаме в джамата във всеки ден. 10, 20, 100 не
тези примери са в хиляди и милиони, и чрез които преминават онези хора, които приемат радостта на Бога и гледат тези чудеса с очите си. И така тяхната вяра става по-силна. Наистина, тези, които ядват по пътя на Бога, те трябва да помнят, че техните деца и жени също имат право на тях. И да изпълняват тези права, то е също задължение на един вярващ. И да не дава на своите жена и децата, и да не помага, то е също един грях. Но трябва да помним, че спасвайки своите пари и разказвайки на своето семейство да пазим парите си, трябва да забръщаме, да жертваме по пътя на Бога и също да казваме на своето семейство. И така техните деца с благословието на Бога, така получават благословите на Бога, че човек се очудва. Сега аз няколко хора ще разказвам, които те получаваха благословение на Бога чрез жертвите или както те харчиха по пътя на Бога и как Бог е награждава на тях. Ще ви разказвам няколко случки и тези случки понякога има полза, че другите също ще имат кураж да харчат. И някои хора пишат, че чрез тези случки, тези случки действаха на нас и ние също имахме кураж да харчим по пътя на Бога и също ние гледахме как Бог благослови на нас. Обещание Масия алейхи салату васлам на едно място каза, че Коран казва, че вие да не вършите така, че да скривете всичките работи от хората. Но когато има полза, своите няколко добри да вършите скрито, когато ви мислите, то е добре за вашата душа. И няколко добри да вършите, показвайки, когато гледате, че хората ще вземат добър пример. Че вие да вземете два пъти награда от Бога и слабите хора, починявайки на вас, гледайки на вас, да вършат тази добрина. А не само с думите, а също с делата си показвате тези примери. Защото навсякъде думите не действат. И повече действа пример. Затова тези случки, които разказвам, или днес ще разказвам, за тях хората не пишат, не пишат, че разказвайте, но аз разказвам, че това да действа, тези примери да действат на хората, когато хора казват, ако искате да разказвате това, да не произнасяйте нашето име. Сега ще разказвам няколко примери. Нека Бог да прави, че тези примери да станат, че хората да включават благословите на Бога, с които бяха тези, един слабе, че те харчиха по пътя на Бога, и друго това, че техните примери, заради тези техните примери, другите също ще имат кураж да харчат по пътя на Бога. И те ще знаят как да харчат по пътя на Бога. След правейки бед, да получават радостта на Бога, как да харчим по пътя на Бога, за това. И мисионер Албания Смат Сахиб каза, че последния реч годишно събрание 2020, който за Бог един албаниен приятел слушаше това, господин Джафър Кучи. И в това разказах, че как той е при Ахмадия джамат. Мисионер пише, че до август той нямаше пари за плата. След молитвата той каза, че другите ахмади, които харчат по пътя на Бога, аз трябва да гледам
и разказах за него как да харчи по пътя на Бога. След това той каза, този месец неговия флет той получи найм да, и той дал повече пари, колко трябваше. Той каза, че това ниво, което обещание Масия алейхи салям каза, че освен това, това даете в тахриките и вакфедите. Аз му разказах, че Бог обещава, че онези хора, които ходят по пътя на Бога, Бог награждава на тях. Този човек каза, аз не дадох с това намерение. Аз само дадох по пътя на Бога, че Бог да стане радостен от мен. За това намерение, че обещание Масия алейхи салям каза, за да религията да харчат по пътя на Бога, и това заповеда в исляма, че за да религията трябва да харчим по пътя на Бога. И всеки месец той дава данъка закат, това мислене, това е и за светските хора, имат от Аржентайн един мисионер, господин Сарваса пише, в Аржентайн коронавирус и инфлешн, и има проблеми за економика. Но въпреки това, новите ахмади разказахме, те от членовете на исляма има един, че да харчат по пътя на Бога и джамаат ахмадия. Един колон е Тахрике Дид. И местните новите ахмади, както те имаха възможността, те харчиха по пътя на Бога. В това, госпожа Фатма Ироника, тия дала много малко пари, тия е ведовица, тия има много малка заплата. И другите новите ахмади казах мене, че има няколко дни да свърши година. Тогава тия съобщи на мен, на мисионера, на мен, че тия няма сила, но следващите дни тия ще опитва, че няколко пари да даде. И след няколко дни тия 5000 Аржентин дала по пътя на Бога, както тия има си. И гледайки Аржентин, това беше много пари в Аржентина. Аз му и казах, гледайки неговото желание, нейното желание, че аз съм много благодарен на вас. Тия каза, че защо благодарите на мен? Тия каза, че аз приех исляма с радостта от сърцето си. И това е заповед на исляма, че заради религията трябва да дадем жертви. Аз се срамувам. Че заради това, че имам работа, че не мога да дам време, както един ахмади мусулман трябва да даде време за религията. Тази е революция, която има в тези хора, които участват в джамаата на обещания Масия алейхи салям, че как да получават радост на Бога и как да опитват и как да напредват мисията на обещания Масия алейхи салям. Индонезия и другата страна на света, Алжизайр, островете, там Мирза пише, Тангринг, град, една жена, Марсила, те каза, че корона, заради корона нямаш работа и прави бизнес, но няма и полза. И след това започваха такси и толкова отславаха, че другия ден ще ядат нещо или не. Теха, ние имахме желание през Рамазана да дадем данъка за казата реки дит. И моя мъж каза, че той казваше аз да се моля, че да се молиш да изпълняваме обещанието си. В Рамазана гледах в съня. Един човек казва на мен, че дали ти си обещала нещо. Аз отговорих, да. Той човек каза, да изпълнявай това обещание. Когато се събудих, беше време за тахаджуд, молитва, след тахаджуд. Аз се разказах този сън на мъжа си. След няколко дни моя мъж дойде в къща. С радостта той даде на мен много пари и каза, че
бързо изпълнява и обещанието те рекреди. И когато му е мъж, 50 хиляди и пари в банка отиде, че в акаунта му 30 повече имаше пари. Ние не знаехме къде дойдоха тези пари, но това беше помощта на Бога, който Бог, гледайки нашето намерение, награждава на нас. Така Бог помага на своите хора. Емир Сахиб Индонесия пише, Лампонг едно село, Ахмади Янайма Нур, госпожа Нур, всеки ден тя продава с мъжа си няколко неща в училищата. Тя каза, че това е по-много е за да дам по-харчен по пътя на Бога. Всеки месец тя дава данъка закат. Тя каза, заради коронавирус. Две месеца затвориха училищата, нямах пари и притеснех, че откъде ще дам данъка закат. Тя мисли, че те имаха един букс, те се спираха пари там с сина си и чупейки това, ще дадем тези пари в тези кредит. Се събираха пари, те събираха малко пари. Тя каза за ден на децата, че как да харчим по пътя на Бога, и деца дадоха тези пари по пътя на Бога през Рамазана, че бях само малко имах орис и правих нашите с орис и вода. Ядоха, питах, че защо родителите не ядат с нас. И ние само смехваме, защото нямаше храна през деня на обед. Децата огледниха, само малко орис имаха, един ял, другия плачеше. Ние тогава само се молихме. Се молихме пред Бога и след малко дойде помощ от Бога. Един човек дойде, който търсеше хората, работници да в полето да работят. И така моя мъж отиде и ние имахме пари чрез тази работа. Хафаз Атаул Халим, Мураби Сусалам Али, той пише, и 70 годишна Ататроре господин всеки месец даваше данъка закат. Той е в Назами Мсият, да даде чанда 7 км на колело. Той идваше един ден, шеф взе от село, от него колело. Той е написал на мен да се моля за него и постоянно малко пари. Той е дал в данъка закат повече пари. Бог благослови на него. И същия сад, който беше дал решение обратно срещу него, той е дал земя обратно на него, защото нямаше, защото шеф беше голям човек и имаше сила. И никой не може да знаеше, че съдия ще решава обратно шефа на селулера. То е след петъчната молитва на всичките хора. То е казал, че как Бог помогне на мен и това действа на другите хора. Така Бог и премахва страха и дава мир. Ами сай Франс пише, Франция, един господин каза, че тази година и два пъти дадох, че с 1000 евро ще дам по пътя на Бога, да те рекреди заради локдаун и нямах пари. И това не беше, че така ще изпълнява обещанието си. Имах заем и трябва да дам това заем. 1000 евро беше много трудно за мен. Освен да се моля, нямаше друг начин, че каквото заплата ще имам, дали ще ям или не ям. И ще изпълня своето обещание. Бог със благословие каза, че в същата седмица през локдаун работят и мой работник дал 1000 евро на мен, колкото аз обещах заради Бога. Той каза, то само от Бога, както обещах при Бога, това беше
от тези пари дойдоха от Бога, аз не знаех, че мое работодател ще даде толкова пари на мен. Локдаун каза, че от днес започва локдаун тук в Великобритания 4 седмици и в джамия. Пред мен няма молещите хора в джамията. Защото те казаха, че може да произнасяте хотбе, но аз освен това, че език, който се произнесе езан, няма да има друг човек. От Канада един Сирин Ахмади пише на мен и също пише, че да не казвате името ми, ако искате да разказвате. Той каза, аз обещах за новия център за Исламабад в Тарика Едид 5000 канадин долар ще дам. Той каза, миналата година обещах на Бога и в тези дни аз имах 4000 долар на месец. Имаше много пари. След малко аз купих нова кола и също промени работата, повече заплата имаше. Но пак, въпреки това, че беше това, че нямаше толкова пари да изпълня 5000 и долара, но защото изпратих малко пари в, за смисъл си в Сирия. Всеки ден се молих, че моя Бог дай сила на мен да изпълнява обещанието си. И моя катастрофа стана и не работих един месец. И заради корона имаше локдаун и нямах пари. Че в 1 март и нямахме пари да купим храна. И преди да свърши година, много се молих да изпълнявам своето обещание през Рамазана. През Рамазана да дадем парите, но това беше един сън само за нас. И изоставяйки работата такси и за храна работих. И пак имахме желание през Рамазана. Аз казах, че аз ще изпълня моето обещание. Да, и получава молитвите на халифа. След това той каза. И всеки ден 12 часа работих. И така идваха пари при мен, че ние не знаехме нищо. И месечна заплата стана 9000 долара. И така, с благословите на Бога, преди 10 дни от Рамазана да започва, дадох тези пари по пътя на Бога. Той каза, аз имам доверие, че ако имах повече обещания преди да свърши година, аз изтях да изпълня своето обещание. И той помага своите бедни роднини в Сирия, Сиера Леон. Амир Сахиб пише, там има Осман, господин е имам в един джамаат. Той каза, че всеки година ние даваме тарикати данъка закат, но тази година мислихме, че този чанда, който даваме, то е много малко. Той каза, че аз нямам работа, само един малки магазин имам и там работя и няма много пари оттам. Има трудности за случай с тарикати дейт. Моя жена каза, че хората казват, че ще кешбек справим и всеки ден си събираме пари и най-накрая ще дадем тези пари за тарикадит. В миналите години 20000 лион дадохме само, но тази година с благословите на Бога, така ние 200000 лиони дадохме пътя на Бога. Моите двама братия също използваха, те също и 130000 лион дадоха по пътя на Бога. Той каза, моята жена тия много се радва,
че Бог ни е дал възможността, че харчихме повече от миналата година по пътя на Бога. И така ние повече харчим по пътя на Бога. И така Бог ни е дал повече пари. И така как Бог ни е учил, така ще продължаваме. Маршал Айленд и много далечно място от Америка, по-далеч от Америка. Тока мисионер пише Саджид Икбар, че Маршал остров на Киши Ракин господин има. Когато за тарике отидохме при нас, Киши господин каза, че аз нямам работа, нямам място къде да живея. И ям от джамата, и затова той живеше в джамията, и затова казваме, малко дайте Бог, колкото е възможно, да пишете обещание, да се молите, Бог да ви помага. Той две американски долар каза, че това е моето обещание. Сега няколко месеца той дойде в джамията и 50 долари той дал в тарика, той каза, че Бог прие моите молитви, аз имам работа и имам място, апартмент да живея и сега имам пари да ям от себе си. И неговата вера стана по-силна, как Бог помага. И с различни меси, нашите мисини също се очудват. Ами джамаат Гамбия пише, че басе, за трека да правихме една програма и се обръхте мани трохова да изпълня своите обещания. Господин Муса, той е участвал това, той нямаше нищо да даде по пътя на Бога, той много неспокоен беше и в тахаджуд той се молеше, плачеки пред Бога да имам нещо, да харчи по пътя на Бога. И Бог прие неговото желание след няколко дни, където той работеше в контрактор, тук за басейн има два дни работа, където той трябва да участва и заплата 4000 даласи той ще има. Той много се радвал, той участвал там за два дни и изпълнявайки своите обещания, това 2000 даласи и Бог помага на него, че той има повече заплата. Той е казва на другите, че да харчат за Техрике Дид и да харчат по пътя на Бога. Тала господин, той е председател в Филипайн и Мураби. Той каза, от старите джамати, Симанол джамати има. И повече хора са учители. Председател повече пари дал и дал с обещание на мен, че да помнете на три учители, те от март нямам заплата, няма заплата, но те дадуха харчиха по пътя на Бога. Давайки ятви, колко от далечните места тези хора как ятват по пътя на Бога. Кабабир Шамсудин мисионер пише, Ал-Халил Фалестин е новия джамаат в Фалестина. Тук са много бедни хора, но са благословен Бога. Всички участваха в тариките. Господин Ибрахим, едно Ахмади Вархали, правейки бед, той участва в тахачи по пътя на Бога. Той дал една добри пари за тарикеди. Един приятел беше взел заем от мен, не даваше обратно, чаках много. Сега тарикеди трябва да дам, имам проблем за пари. Тези пари нямах намерение да получавам. Се срещнах с Амир Сахиб и дадох тарики речанда. Гледах на мен, Амир Сахиб каза, че вие дадохте по пътя на Бога, че Бог ще ви даде бъркът. След на колко часа Амир Сахиб кога дойде, човек дал обратно моя заем на мен и така всичките проблеми си знаха. Ви избаден един приятел, той дойде за програмата и кажете, той каза, и моя асайлем е пари такава съдия, който не приема на мен. Той слуши тези случки за Терекедит. Аз реших, 1000 евро ще дам в Терекедит. Така стана, че моя ялба дойде на другия съдия и той прие моя ялба.
и сега ще изпълня своето обещание, което обещах на Бога, така той изпълни своето обещание. И тези пари той дар по пътя на Бога. Секретарите Хекиди, Юке каза, Мортон джамаат, един приятел, Трикедит, той имаше работа. Мортон джамаат е другия приятел, той имаше проблеми за пари, но той дал тези пари в Трикедит след малко. HMRC, Tax Department, той имаше писмо, че миналата година ти си дал повече пари. Това беше повече от това, което той иска си да даде по пътя на Бога. Един професионал имаше проблем. Някой човек говори срещу него, той дал 3000. И на онзи, който даде жалба срещу него, и един човек имаше катастрофа, той мисли, ако ще дойде, повече ще дам по пътя на Бога. И колата извадиха без вреда. Една седмица пари той дал в Терика Едид. Едно момче, 6 месеца, който той събрал пари, той дал в Терика Едид. Десата също иска да участва напред в един момче, справ с пастение дар по пътя на Бога. Баркин и Деганхам. Седа джимат каза, че тази година Терика Едид искам да изпълня. Че щях да дам повече, таргет, който имаше, той дал от себе си. След това той взе, имаше обещането от джоб. Тази година той ще има 70 повече лаус. Тези пари, които дал за Терикези, това беше повече от това, колко той дал по пътя на Бога. Кагастан, Ленар Абдурахманов каза, аз постоянно чан да ам, джаса салана, тарики вакфи да дам по пътя на Бога. Те са от различните народи и бъркат има, че Янами свърши медикал коледж и работи за работа. И за децата държава дал пари и сега в нас има повече деца и сега има повече заплата. Аз имам две коли и също искам да построя къщата си, това е са благословието на Бога, заради което аз харча по пътя на Бога. Преди имах проблеми за пари, но дадохме харчима парите на Бога и сега Бог благослови на нас. Гени Бесао, Мохамед Асан, пише, един ахбен приятел, Мохамед Ибрахим, каза, миналата година, когато Тарикиди зових, слушайки, аз казах за моето обещание и намерение всеки месец ще дам. И така стана, но заради корона проблем нямах пари за плата. Много притесних и когато Тарикиди година дойде да свърши, аз много се молих, много се притесних. Един ден някой се обади на мен. Знаете, вие може да построите блокс за къщата. В къщата работих и така Бог дал ме минуста да изпълня обещанието си. И заради локдаун, който имах проблеми за пари, това е изчезна. Ибрахим каза, че тези всички да благослови. Са, когато казах да на халифа на време, Танзания, Мурби сестра пише, че една стара жена, Ахмади, Амна госпожа, всеки година дава по пътя на Бога. Тази година, когато Рамазан Мубарак казахме да даде по пътя на Бога, тя опитва, че в същия месец да изпълнява своето обещание, но тя нямаше пари. Тя каза, че един ден толкова имах то мисля за това, че през нощта се събудих и се молих пред Бога, че и време е да казвам да на халифа и аз нямам пари. И сутрин някой се обади и някой родни на него, на нея. Тя нямаше връзка с него. Той каза, че няколко пари като подарък спратих на нея. Тя дал чанда. Тя също каза, че давайки чанда, Бог обича на мен и не изостави никога на мен. Кадиян Вакилул Мал Сахи пише в Керала, Керолай, един приятел, 500
500 хиляди той трябва да даде за три кредит. Той имаше малко пари за да купи нещата за фирма си, но дойде време за чандатер кредит. Той е дал тези пари за чандатер кредит и със това намерение. Бог така благослови на него след малко. Тези пари, които дал по пътя на Бога, много пъти повече пари дойдоха в неговия акаунт. И той е купи тези неща, които искате да купи за фирмата си. И така той е много милиони пари имаше проект и той е дал 120 хиляди пари по пътя на Бога. От Индия Абдул Вахид Сахиб инспектор пише от Керала Кочин за тарике дейд. Имаше събрание. В това разказахме за тарике дейд селта и полза. И казахме хората участват напред веки един на друг. Когато събранието свърши, отидох в къща на 8-годишно момиче. Тя дойде с монибакс. Че колкото пари има тук, да вземе за тарике дейд. Това е 864 и пари имаха, рупи имаха. Каза, че моето дъщеря събираше тези пари за чанда тарике дейд. Тя събираше тези пари, когато се върнах от магазина си. Колкото аз имах в джоба ми, тя се събираше. И така тя събираше в Боги. Така тази това момиче дал тези пари по пътя на Бога. То е знание, което Ахмадите деса, Бог дал на Ахмадите деса. Правейки бед, как да ятваме от самат Албания в едно село, Далиб Чичи господин, то е местни Ахмади. След петичната милитарна сесия, той е пенсионер, има всеки месец той дава чанда, данъка закат, той няма кола, с публик транспорт той идва си петична молитва, заради тази болест, той след много време дойде, тук за че много месец не дадох по пътя на Бога, той е докарал за 8 месец данъка закат и те рекиди вакфеди, той е дал. И така има много примери. Който, например, от Танзания, молям сай пише, господин Хусейн, един много добър Ахмади има, господин Сале Мутунга, с радостта той харчи по пътя на Бога, преди малко той стана болен, за лек той нямаше пари, в край на месец, когато той получи за пенсия пари, най-първо той изпълни обещания тарих, аз казах на него, че да имате лек от тези пари, но той каза, че лек има от Бога пари, ще изпълнявам това обещание, което обещах на Бога, след това ще лекувам на себе си. Има за тези примери, се очудваме, че новите хора, как в далечните места Бог дава тази сила на тези хора. И за обещание Масия Лестрън и двайка някои бе, тези хора имат една революция. Ами Сайб Гамбия пише, имаше за Тарика Дейд събрание, за Исляма да имат скромен живот и да работят. Господин Ибрахим каза, че той ще даде 1000 деласи и той има само един син, давайки негова живот, ще го изпрати да стане мисионер. Сега той е в секондари скул, така той има намерение, иншаллах таала, той да стане мисионер. Така Бог от Гана, Адам генерал секретари Акразон пише, че зонал президент дал 50 пари на мен. Аз дадох в
терик ден на наказгар друг ден за офисер работ отидох че как ще се дойдат казах на такси отидох отида так значи дай телефон на мен аз сказал се 100000 сити то е чрез мобил телефон то изпрати на мен 50 сити дадох и 1000 получих те са няколко примери които разказах има такива много примери аз имам нека Бог да даде беркат в пари и в децата които дадоха своите пари по пътя на Бога и сега ще разказвам колко има пари и със тарике ден новата година разказвам с благословието на Бога 86-та година 30 октомври свърши и 87-та година започва и с благословието на Бога тази година за тарике ден 14.5 милиони и британски паунд дадоха по пътя на Бога и 800 хиляди са повече от миналата година. В джамати Германия е на първо място. Пакистан има проблеми за економика, политика, но джаматите в Пакистан и те не срещу съветовните джамати в местните пари те много развити имат и дадоха много повече пари. Нека Бог на всичките държави, където има проблеми за политика и за економика, да им даде мир и спокойствие, да има добрина, че тези хора да имат повече сила да харчат по пътя на Бога колективно. Има положение. Първо Германия, след това Великобритания, след това Америка, в външните държави има и Пакистан също, Америка, Канада, след това и Мидъл Ист има един, след това Бхарат, Индия, Австралия, Индонезия, Гана и след това има Мидъл Ист един джамат, Гана, че излизайки от Африка, то е срещу световните джамати, то е излиза в Африка, Америка и Европа, сега то е съседава Европа. И така за индивидуално Суизеленд е на първо място след това Америка и след това Сингапур. Тези три джамати има и другите неща. В Африка първо е Гана, Найгерия, Буркина Фасо, след това Танзания, след това Гамбия, Сиралион. Сиралион джамат е много голяма и стара сиар джамат, Ами Сахиб. И другите задължите хора да опитват, ако ще разказват на хората за жертва за попътя на Бога и членовете на те са готови да харчат попътя на Бога. Те трябва да се обръщат внимание след това Бенин. В Бенин също са благословите на Бога. И те опитват много. Найджер и Бенин. Фикас. Те много участваха. Бенин 6 Пошен повече за локалните пари и Наджер 8 пъти повече харчиха по пътя на Бога. Въпреки това, че за положението, те участващите бяха много малко, но от миналата година те повече дадоха по пътя на Бога. За участващите брои и за 1.6 милион и 800 хиляди. И от Африка повече хора участваха на първо Гана, след това Буркина Фасо, Мали, Сенегал, Гамбия, Конго Киншаса, Танзания, Либерия, Кения, Централна Африка, Саут Коме, Конго,
и след това Зимбабве. И другите големи джамати Бангладеш, Германия, Канада, Бхарат, Австралия, Британия, те също участваха по много хора. Дафтър Авъл с благословието на Бога. 5927 хора има, и които са живи, те дават от себе си. 3000 чрез техни родини продължават. 2000 мухлисини джама дават парите. И първите 10 джамати в Германия. И Германия в целия свят е първо. Затова първо ще разказвам за Германия. Първите 10 джамати. Медиабад. Първо място. Ройдемарк. Нойс. Нида. Колон. Квинибърг. Ансабург. Флоресхайм. Кейл. Френчхайм. И локаламат Хамбург. Дитсенбарг. Франкфурт. Гросграу. Висбаден. Морфилден. Манхайм. Riesstadt, Lusselsheim, Darmstadt. Islatoa. На второ място. Велико Британия. За позиция на джамата в Великобритания така. Бетъл Фатур регион, първо място. Мазъл Фазъл регион, Исламабад регион, Мидлендс регион, Бетъл Исан регион. Както дадоха първите 10 джамати в Британия, Алташарт, Исламабад. Sirat Masjid Fazal, Rooster Park, Birmingham, South, Jellingham, Putney, South Sheen, Birmingham West, East Sheen. Malki Jamaat, Spen Valley, Kathley, Swansea, Northwith, Northampton. E Kato Polish ka parikid hai. Siga hai America. Sirat Ashteris Kazan, Pakistan parvo. Wa Pakistan. За джаматите Лахор първо място, Дава второ място, Крачи трето място. На Зили Сата, Исламабад първо място, Сиятва Сиалкот, Сиятва Гуджарат, Гуджаравала, Хайдарабад, Мирпурхас, Фесалабад, Тобатек Синг, Умаркот, Чаквал, Котли. Чаквал трябва индивидуално, котли, или те са на едно също място. И най-повече, които ятвиха в Пакистан, на градове, Амара Дефенс Лахор, Амара Чехер Равлпинди, Амара Грик Роуд Крачи, Амара Мугалпура Лахор, Амара Тауншип Лахор, Амара Изабад Крачи, Гулшин Ибад Крачи, Пешавър, Койта, Дели гейт, Лахор. В Америка, който има джамати, Мериленд, първо място, Лос Анджелес, Силикон Вали, Сентрал Вирджиния, Сиатъл, Ошкош, Детройт, Чикаго, Саут Вирджиния, Истън, Атланта и Остън. В локал Амарат, Vaughan, East Village, Calgary, Vancouver, Toronto West, Mississauga, Brampton, Brampton East, Saskatoon, Islatwa, Toronto. Of Canada, Malki Jamaate, Bradford, Hamilton, Mountain, Edmonton West, Virginia, Hamilton East. И в Индия първите 10 джамати, Комбитор, първо място на Кералай, Кадиян, Пен, Хайдрабад, Кенал Нютаун, Калката, Каликат, Бенглор, Апплтаун.
Първите 10 суби Керала, първо място Тамил Наду, Карнатък, Джамму Кашмир, Телангана, Панджаб, Ориса, Бенгал, Дели, Махараштра. В Австралия първи 10 джамати има Мелбърн, Лонгварн, Касъл Хил, Мелбърн, Меврик, Марстън Парк, Адлайд Саут, Кембрат, ACT Canberra, Adelaide West, Adelaide West, Mount Wright, Mount Wright, Parameter. Tesa jamaati te neka bog da jade mnogo barka za tehnit pari i smestvata i da prime tehnit jatvi. След това заказвам, че Тарике Дид, както казах, че зовея за новата година, за Тарике Дид, 87 година, от 1 ноември това започва. Искам да обръщам вниманието ви, че много да се молите, да се обръщате към молитвите за себе си, за джамата се молим. За мусулманите има много нужда да се молим. Срещу мусулманите, гайр мусулм някои държави, те много имат шерия досват и лидерите в джумури време, мислейки, че хората са Бога, те правят полиси, те си работят така, както хората желаят, или себе си обръщат внимание на хората към неправилния път, че те няма Бог и вие сте всичко. Къде те не зовет така в съсето срещу исляма омраза и те са много омраза имат и много голяма част от хората заради това, че те не знаят истинското учение на исляма срещу мусульман и са ние с молитвите, с опита си ще разказвам на хората какво е истината за исляма в миналите дни. Ако някой лидер каза, хората казват, че те се обещават като политика и с неправилните думи, ясни думи, той е президент на Франс и беше. Той каза, че ислям е религията, където има крайсис. Те имат своята религия, те не вярват никаква религия, те забравят християнството. Там има крайсис. Ислам с благословията на Бога е жива религия и ще разпоснява и разпоснява в света. И във всяка епоха Бог защитава на тази религия. В тази епоха също обещание Масия, чрез обещание Масия, проповед разпоснява в четирите качества на всичките качества на света, че тези сили, които срещу исляма или хора, затова те вършат такива неща и зовят и те знаят, че мусулманите не са единни. Тук Канада на Вазир Азам ще хваля за него. Той каза срещу Франция, че то е неправилно и ние трябва да уважаваме чувствата на хората и за мазибите лидери трябва да уважаваме на тях. Че другите лидери също в света на Вазириазъм Канада да мислят така, както той каза и да се обръщат към неговите думи и да опитват да има мир и спокойствие в света. Това Вазириазъм на Канада, да ние трябва да се молим за него, да хвалим за него, нека Бог да отвори неговото сърце. Това е явно, че мусулмани не са единни, затова стават тези неща. Всяка държава е срещу другата държава в мусулманите. Има различни групи, те показват на другия съвет, че мусулманите не са единни. Ако света знае,
че мусулманите са единни. Вярва един Бог, един пророк, и заради това те могат да дадат четви, тогава няма да станат такива неща от не мусулманския свет. Няма никакъв вестник да публикуват карикатури срещу пророка Мухаммад. Преди няколко години в Денмарк, Франция имаше временния шум и правейки байкат, че няма да купим техниката, пак те се мълчиха, нищо не стана. След няколко месец мълчиха тогава, имате Ахмадия, показал истинския начин и пред тях, че представихме красивия живот на пророка Мухаммад Мустафа пред тях. И лидерите, и учените хора, и обикновените хора хресваха това и хвалиха. И тази работа ние днес свършим. И казваме, че няколко лошите хора, ако вършат, те използват името на Ислама, това не е Ислама. Предател на Ислама, че ако някой върши лоша работа, използвайки името на Ислама, и той да казва, че Ислам е крайсис и повече да василя на своите хора срещу Ислама, че срещу ние имаме тази война и ще продължаваме тази война. Тези хора са, които дават сила на това. Преди също разказах това. Тези карикатури или да унижение на пророка Мухаммад, както те вършат. Един мусулман няма да претърпи тези неща. И някои мусулмани, те ще имат сила срещу тях. И така, ако някой чупи закони, вземи закон в своите ръце. И тези държави са отговорни за тези неща. Или свобода, за който freedom of expression, свобода за преса, както те казват. Това не мусулманския съвет дава сила за тези неща. Тогава, когато първия път станат такива неща, чрез своите проповеди разказа как ние да дадем отговор за тези неща, как да представим себе си срещу тези лоши хора. Това действа на хората и до сега, и ние използваме това начин. И в Холанд един политик, когато той говори, тогава в Холандия аз произнасих един проповед и казах, че да имах и трябва да имаш страх от Бога. Тогава е това джалба, че той каза, че срещу мен той каза, че той да не идва в Холанд, да има джалба срещу него. Докато възможността да занасят и починявайки закона на Ислама и на пророка Мухаммад срещу тях, ще дадем отговор на всеки обвинение и ще дадем отговор. И това действа. И това даваме решение, че починявайки закона, ние трябва да вземем всяка стъпка, най-повече да рецитираме друд на пророка Мухаммад, да се молим. От много проповеди аз казах, и въпреки че не ахмадите ходи срещу нас говорят, ние ще защитаваме на Ислама с истинското учение на Ислама. Ние ще напредваме и свършваме с нашата работа, иншалла тала. Един, две или четири хора, ако ще убивате, те премахват тази сила. Това не е решение, постоянно решение. Муслим алма, ако иска постоянно решение, тогава целия мусулмански свят да стане един, да дадат отговор на Франция, Турция отговор или другите държави да дадоха отговор. Това няма да действа така, както всичките мусулмани да дадат отговор заедно. Те казват, че Турки, Франс и промени и стана мек, че аз не мисля това, аз мислих така, но също, той също каза, както аз ние, който вършим, то е правилно.
но ако 54-55 мусулмански държави със един език говорят, тяха да говорят, тогава той нямаше да казва така и така. Така, той наистина той иска, трябва да прошка, тока накратко иска да каже, да се молите, че мусулманските държави пред другите хора да станат единни, един глас да има, тогава да гледате как те действат. Ние ще вършим с нашата работа и иншалла ще вършим, че вярващи в обещания Масия и Махди е работа, че красивото учение на Исляма да разпочняваме в света. Истинското красивото лице на пророка Мусуса да показва пред хора. И няма да сядаме до тогава, докато целият свят да не докарваме под знамето на пророк Мусуса да казваме на света, че вашия живот е в това да се познаете с един Бог и свършите тези жестокоти пред малко време. На няколко държави пак написах писма преди няколко месец пред тези COVID и също писах писмо на Франция председател. В това, в думите на обещания Масия лесно казах, че тези проблеми и изпитания заради тези жестоки идват. Затова вие трябва да се обръщате внимание към това, да свършите жестоките неща и да станете справедливи. И да казвате истината. Ние изпълнихме на нашето дължение и ще изпълняваме. Сега те имат решение дали те разбират това или не. Но ние на мусулманите ще ги помним в молитвите си. Нека Бог да им даде възможността, че те да приемат на слуга на пророк Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям и света, да мислят това, тези неща, ако те удалечават от Бога, тогава ще има само нарушение за тях. И ние обикновено, ние ще трябва да опитваме да докараме света под единството на Бога и да докараме под знамето на пророк Мухамед саллам. Това е целта за тарике дейт. Нека Бог да ни даде момента за това. Освен това, за обикновеното положение на света, да се молете. Много бързо те продължават към това проблеми, когато болестта е, че другия проблем за световната война да дойде на тях. Нека Бог да им даде разум и да приеме ки на един Бог да изпълняват неговите права. Alhamdulillah, na'amudu wa nustayinu wa nustaghfiru wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'auzu billahi min shururi anfusina wa min sayyati amalina man yahdihillahu fala mudilla lahu وَمَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَنَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَنَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ عِبَادَ اللَّهِ رَحِمَكُمُ اللَّهُ إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ